Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България онлайн. Излучваме и на частотите на радио България онлайн в цялата страна. Ето кои са темите в предаването днес. Втори по-различен 8 декември на студентския празник. Как пандемията промени висшето образование? Как се учат практически дисциплини онлайн и отразява ли се това на нивото? И още. Студентите могат. Студентска платформа си постави за цел да работи с млади хора в сферата на икономиката, медицината и журналистиката. И днес темите в предаването може да коментирате на Facebook страницата ни, на нашия електронен адрес и, разбира се, на 8 декември ще говорим за образование, защото COVID оказа сериозно влияние, почти всичко мина онлайн, знаете. В някои от специалностите имаше сериозни проблеми в университетите, за това как се преподава хирургия онлайн и възможно ли е да станеш инженер през компютъра. Говорим днес на студентския празник с професор Георги Тодоров, председател на Общото събрание на Техническия университет. Здравейте и добре дошъл, професор Тодоров, и честит празник. Ще включим след малко и ректора на Плевенския медицински университет. Да започнем разговора с вас. Как се промени COVID обучението в електронна среда и колко бързо Техническия университет успя да се настрои в новите обстоятелства? Да, благодаря първо за поканата и аз да поздравя всички студенти и техните преподаватели с днешния празник и да си пожелаваме здрави сили, за да вървим напред. Всъщност, всички сфери на живота бяха засегнати, знаем много добре през миналата година с връхлитането на COVID-епидемията. Ние, разбира се, сравнително бързо, тъй като имахме и предварителна подготовка, при нас бяха изпълнявани редица